Те няма да стане. Някакъв настани го тузи. Те нагоре настани. Настани те го тузи под наклон. Не дейте, много ще му дойде. Добре, няма никакъв проблем, ще няма го сети. Те няма. Ще ма кюбри моста като ще дена. После ще му изкараш утре. Защото вече се е този път каталяса. Изкараме, даже там се още много да потън. Не мога да гледаш, бе. Ама такова е! Още ни е качва. Оле, чува! Не се дървото не можа да си там. Ама си как си не мога? Аз се служи дървото, аз да здраве. Снимам, бе. Той са ни от... Как го е снимам? кадра. Как ти аз това? Ей, ба! Ами измори се! 3 пъти го качвам това. Как 3 пъти, бе? Ми 3 пъти ще го качвам. Няма да дигне мотора си, аз 3 пъти барих да ми така. Има и други долу. Абе, не мога да си... Аз на набора, аз ще му извадя мотора. Хайде, бъди. Аз ще му извадя на набора мотора, защото... Да го извадя на набора. Защото му да газ направи тима тези цел, трябва да се тенча, малко аз не дай кой ще. Лучи 3 вири, как няма пада? Играй малко. Аз сега съм да... Няма да Да. Бягай оттам! Бегай, Данчо! Бягай, Данчо! Дивян идва. Давай, Дивянчо! Аре! Ей, Голямо. Ма не е дърво, махни го те. Гледай го сега. Няма бе. Не ще падне ще се удари, бе. Няма бе. Ама хубаво го защити. Дървото им причал. Накрая ще става интересно. Айде, по-да още едно. Данчо, тук го е още едно. Ама и стигайте, аз се побеля да махам дървото. Защото тъй не е интересно. Тук има още дървета, Те ти иди. го прискачат. Ама не служи още едно, аз попиля ще на този дървото махни, но не, вземи мотора и карай. Той джата го маха. Дали го махай, бе? Той да ти насупа. Газ ще уби тук, бе. Няма, бе, той днешка бе просто дава газ тук самото. Ай, Мартина, обратно. Ако беше по дървото, ще го засили повече да го изкара. Не са ли качи така? Ти как да качи, бе? Ти как да качи, бе, байко? И мърда по 50, по 15 сантима и тъй го качи. Джата, ти как да качи? Ти как да качи? С тикане, с носене. Ти пак по 50 сантиметра, ама ти си има човек около тебе и ти силата пута ти мотора. О, ти как да качи аз. Аз се качи. Как, ти са сила човека там? Не бе, само гледаме напред дървото, виж. Бе, той е про. Вървете там горе, че са по-гадни. Да. Ами не мога да е, бе. Може. Не може да си ли го малко по-звука. Връща съм, друг път. Връща. Тей газъни, тей става, връща. Нови гуми! Тъй му става към билибаре, връща и вика няма. Не са стилик, вика, не са много хара. Как няма можеш да върви мога с тъй край? Няма връщаш ти къде? Аре, пават! Ще надереш Яй малко. те зоге, бе! Ако искаш двамата са пробни. То се след магазина почва да Слагаме пада. първата жарта.
То вече стана магистрала, бе. Те го изровиха, шуми няма всичко. Да. Да фърля малко шума 2-3 камъка. Няма, не то споен, ама. Така. Бегайте по-лазейко! Минай! Леко. Дава газ вече на той. Така, връща. Видите с малките моторчета, като са мазно. Това е тегата, мале, да мазно. Дака, дай малко по-бързо. Малко по-бързо това. Пала запни горе, пада на байра, бе. Падна долу на рамата.